От 10 до 17 стих, да, Господине. Господ рече още на Моисей: иди при людите и освети ги днес и утре, и нека изперат дрехите си, и нека бъдат готови за третия ден. Защото на третия ден Господ ще слезе на Синайската планина пред очите на всичките люде. И да поставиш прегради наоколо за людите. И да кажеш: внимавайте да се не качите на планината, нито да се допрете до полите й. Който се допре до планината, непременно ще се умъртви. Обаче ръка да се не допре до него, но той да се убие с камъни или с стрели, било то животно или човек, който се допре, да не остане жив. Когато тръбата дълго тръби, тогава нека се приближат до планината. И тъй Мойсей слезе от планината при людите и освети людите, а те изпраха дрехите си. И рече на людите: бъдете готови за третия ден. Не се приближавайте при жените си. А сутринта на третия ден имаше гръмотевици и светкавици, и гъст облак на планината, и много силен тръбен глас. И всичките люде, които бяха в стана, потрепераха. Тогава Моисей изведе людите из стана, за да посрещнат Бога, и застанаха под планината. Това е бил ясен призив за поклонение. И Бог им даде ясни инструкции да се приготвят и да не се приближават при жените 3 дена преди да отидат на поклонение при Бога. Това се казва. Когато мислим за поклонение, това е било специално време за поклонение. Не време за посвещение лично, а общо поклонение. Седмия ден, съботата, е деня, за който се приготвяме да се поклоним на Бога. Съботата е време за поклонение. Казва се да не се приближаваш до жена си до третия ден. 3 дни преди съботата, това са 3 дни от 7 дни. Имаше някои водачи, които се опитаха да оспорят това. Категорично съм казвал и чрез социалните медии: не можете да ми покажете място в Библията, че можете да правите секс с мъжа си или с жена си в събота. Настъпи тишина. Свята е за Господа. Някои казват, че секса е свят. Харесвам начина, по който четат. Съботата е ден за среща с Бога. Когато правите секс в събота, кажете ми каква химична реакция се случва. Какво се случва физиологично? Какво се случва умствено? Със сигурност не мислите за Исус. Мислите за оргазъма и кулминацията, който извлича цялото ви насъщно количество цинк за деня. След това ще се облечете и ще отидете на църква. Виждам ръцете. Искам да приключа, да взема книгите и да се кача в колата. Следвайте ме. Не се приближавайте до жените си 3 дни преди да дойдете на поклонение на 7-я ден. 3 дни. От събота, петък, четвъртък и сряда. Разбрахте ме. Петък след залез слънце е събота. Добре, четвъртък, сряда, вторник са 3 дни преди съботата. Имате само... I didn't understand. Was that a what? Right. Also. Oh, yeah, yeah.
Нека се върнем. Четвъртък, сряда, вторник са 3 дни преди съботата. Имате само понеделник и неделя. Не намалявам нищо, а помагам за подобряване на духовността на населението. Ако имате божественото семе, няма да сте изнервени или объркани, а ума ви ще е чист. Има млади двойки като Джони, чието жени имат цикъл и 10-12 дни преди цикъла те губят калций. Трябва да разберете, че не трябва да се доближавате до жените си по това време. Никога по време на цикъла. След цикъла трябва да отмине 1 ден на очистване и възстановяване. Изчислявате ли? Не ни остава много. Прочетохме, че една еякулация отнема толкова цинк, за който са необходими 3 дни, за да го възстановят. Прочетох ви фактология за това, което прави на мозъка. Това означава, че това значително намалява така наречения вироманс. Защо виждам намръщени лица? Представям истината. Библията казва, истината ще ви направи свободни. 3 дни. Да отворим на Първо царе 21 от 1 до 6. Разгледайте го с мен. Тогава Давид дойде в Ноб при свещеника Ахимелех. Първо царе. Тогава Давид дойде в Ноб при свещеника. Не слушате. Давай. Тогава Давид дойде в Ноб при свещеника Ахимелех и Ахимелех посрещна Давид с трепет, като му каза: защо си сам и няма никой с тебе? И Давид рече на свещеника Ахимелех: царят ми възложи една работа и каза ми: никой да не знае за тая работа, по която те изпращам, нито каквото съм ти заповядал. И определих на момците еди кое и еди кое място. А сега, що имаш на ръка? Дай в ръката ми 5 хляба или каквото се намира. И свещеникът отговори на Давида, казвайки: нямам на ръка ни един обикновен хляб, но има осветени хлябове. Ако момците са се въздържали поне от жени. И Давид отговори на свещеника, като му каза: наистина, жените са били далеч от нас около тия 3 дена, откак тръгнах. И съдовете на момците са святи, и хлябът е някак си общ. Още повече, понеже друг хляб се освещава днес в съда. И тъй свещеникът му даде осветените хлябове, защото нямаше там друг хляб, освен присъствените хлябове. Това е свят хляб, които бяха дигнали отпред Господа, за да положат топли хлябове в деня, когато се дигнаха другите. Това са святи хлябове. Дори Давид казва, че мъжете му не са се доближавали до жените си 3 дни. Били са готови да приемат святия хляб. Когато идваме на поклонение, трябва да сме готови да приемем святия хляб, който е Божието Слово. Не трябва да идваме с нашите склонности и чувственост
а с осветени сърца и умове. Това е принципа на третия ден и начина, по който се отнася до нашия брак. Микрофон тук.